来北京，我也注意到您抽的一些时间去专门参观了故宫、长城这些地方，都展现出中华民族悠久的历史以及灿烂的文明。在这个过程中，您有哪些感触能和我们分享一下吗？ Знаете ли, аз съм за трети път във вашата прекрасна страна. За първи път дойдох през 1995 година, точно преди 30 години, когато се беше провел и първия форум, Пекински форум за жените. А тогава бях гост на вашата държавна телевизия, на вашата обществена телевизия. Пазя много хубави и мили спомени от тогава. След това, години по-късно, дойдох за втори път в Пекин. Тогава бях и в Ухан, и в Шанхай. И ето сега отново, сякаш някой ще каже, че всеки път пускам по една монета. Това е традицията, за да се върнеш пак. Аз днес, като си замина за София и за България, пак ще пусна една монета тук в центъра на Пекин, за да се върна още веднъж. Намирам вашия град и вашата страна много променени. Това, което ме впечатли буквално слизайки от летището, изключителната чистота и на въздуха, и навсякъде. Пекин е станал прекрасен град, зелен, с много нови сгради, с много нови удобства за хората. От друга страна си давам сметка колко много е коствало това на вашия народ. Това, колко много усилия, колко много трудности, колко много компромиси са трябвало да станат, за да може да стигнеш до този ранг, до това място. Тази невероятна съпоставка между съвременност, модерност, технологии и тази невероятно дълга, много богата цивилизация, която притежавате. Това се вижда и в забранения град, това се вижда и на стената. Човек може да направи една разходка във времето и да види как това време е събрало толкова много мъдрост и вие трябва да бъдете щастливи наследници на тази цивилизация и на тази богата история, която е цяло съкровище. 这一次来北京，不仅了解了更多的历史，而且您看到了中国快速发展的这样一种脉动。 Аз имах много строга програма за тези 4 дни, защото трябваше да направим много срещи за много малко време. Но успях да се видя с моите колеги от седалището на Института Конфуций, защото ние в България имаме 2 центъра, единия в София, в столицата и другия в Велико Търново. Те развиват много богата дейност заедно с своите български колеги, най-вече в изучаването и на китайски език. Мога да ви кажа, че в момента в средното образование има над 2000 деца, които учат китайски език и интересът става все по-голям. Продължава да се развива добре и традиционната китаистика в Софийския университет, в други университети в страната. Има повишен интерес към вашата страна. И това е нормално, защото последните години Китай стана втората световна развита икономика. Много млади хора утре ще направят своите съвместни проекти между Китай и България. И това в крайна сметка е бъдещето. Но днес, признавам си, най-много бях впечатлена от посещението си в Пекинския университет за чуждестранни езици, където се срещнах с децата, които учат български език и които се учат българистика. За мен това беше изключително вълнуващ момент, защото те говорят прекрасен български, знаят толкова много за България, рецитират българска поезия, българска литература, пеят български песни.